И здравейте, потребители на VBOX 7 YouTube, вие сте с мен, Викинг. В този клип реших да покажа как можете да оцелеете първата нощ в Майнкрафт. Така, този урок го правя специално за начинаещите, които искат да започнат да се занимават и да се кефят на Майнкрафт. Първата стъпка е да си създадете нов свят. Аз ще го кръста урок. Ето така ще го кръста. И после го създавате и изчаквате малко да ви заради. После ще ви спавне някъде и изчаквате малко да се коригира светът, т.е. да заради. Ще изчакаме малко. През това време, ако се чудите какво е това горе в десния ъгъл, това е Ray Minimap, т.е. карта на играта. Ето, аз съм се инсталирал предварително. Ще направя уроки за това как можете вие да се инсталирате. Има най-различни видове минимапове. Ето, червената стрелка показва къде съм аз. И така се ориентирам. Значи, аз ще живея някъде, ето вижте. Там напред, където вървя. Сега, първата стъпка е да съберете дърво. Значи отивате до дървото и задържате ляв бутон на мишката и да се троши. С 10 бутона може да го поставите. Ето, да ви демонстрирам. Както казах, този урок го правя специално за начинаещите, които започнали с Майнкрафт наскоро и не знаят нищо. Така. Ето, сега като щупа това блокче, нямам право повече нагоре да сядам. Ако скачам, такова трябва да се издигна някакси. Защото чупи на определени блокчета. Значи щупа малко пръст. А 3 купчета щупа. И го слагам ето. И така се издигам във въздуха съм и ето. Сега вече ще мога да троши. И след това ги чупа, да не прежа тук. И събирам дървото. Значи, аз ще строша още 2 дървета, защото 10 не е достатъчно. Един стак дърво и не само дърво, всичкото е по един стак и този един стак се стои от 64, зависимост какъв е материалът. Дали ще е дърво, дали ще е пръст, стъкло, някакъв друг блок, камък, какво да е. Един стак е 64. Така, с един стак без брадвичка няма как да го събера, доста време ще ми отнеме. И затова ще щупа само 3 дървета, да имаме долу-горе около 20 минути. Вижте сега, ако някой не знае, тези дървета, когато щупите листата, ето като щупите няколко листа, там определен брой, ви пуска листо. Пуска ви, т.е. дърво или някакъв плод, в случая ябълка. Ето, след известно време тук може да ни пусне или дървета и такива, или ябълка. Някои дървета пускат така. Тези е хубаво да ги засадите край дърво, край вода, за да излезе много дърво. И така. Цветници. Това цвете, освен да го засаждате, може и да го преработите да стане на нещо като боя. Ето. Отваряте инвентара и тук го поставяте и вижте какво ви се получава. Боя. Това е някакъв вид боя. Ако някой се пита за какво служи, ще ви кажа. Служи за пребоядисване на вълната на овците. Това е най-важното. Ето тази трева, като я чупите, се получават семена, с които по-нататък ще направим пшеница, ще направим ферма и така. Но това ще е в следващия епизод. Хайде още едно дърво ще срушим. Ето това да е.
Виждате, без брадвичка отнема доста време. Така. След като сте събрали там колкото искате дърво, но е препоръчително да е повече от 10. Аз имам в случая 26. Така. Избирате се място за къщичка за първата нощ. Аз ще избера... Ето там виждате. Аз там ще живея. Така. Само да ви кажа, че с тези семена може да привличате кошки. Ето. Когато сте с празна ръка нищо, когато сте с семената, те тръгват след вас. По същия начин паразитите се привличат мисля, че беше с морков. Овцете и кравите се привличат с пшеница, която изниква от тези семена. Нашата къщичка ще е тук. Тук по същия начин примахваме няколко купчета пръст, за да ни пречат. Само да направя координатите за къщичката. Тя ще се състои от две врати общо, значи тук и тук. Тук ще сложим и така. И ето. Така. Този камък с обикновена ръка, т.е. без някаква кирка, трудно се чупи и не се получава. Значи, сега ще ви покажа. Тук поставяте дървото, някъде от тези четирите купчета, без значение къде. И ако искате да вземете само така постепенно да ги взимате, ги цъкате с лявото. Ако искате всичките, задържате Ел Shift, т.е. копчето на Shift и цъкате веднъж и ви се взимат. Така. След това трябва да направим крафтинг тейбъл. Ето така, запълвате ги с дъските и копчета и я взимате. После ще направим малко пръчки. Ето така. И пак. Така. Маста отваряте с десен бутон, извинете. И сега ще направим една кирка. Ето така. Слагам две, за да може да взима една опата. Така. Вижте колко бързо се туши и ви се получава кабелстоун. Тоест не е преработен камък. Значи тук ще ни е честът. Не, всъщност тук ще ни е крафтинг тейбъла. А отгоре ще сложим печка. Ето така се прави. Ето така всички купчета ги запълвате тук с кабелстоун, без в средата. А по същия начин, само че с дъски се прави честа, т.е. съндък. Така. Тук ще сложа и така, да се правят въглища за факли. Т.е. дървени въглища, защото каменните трябва да в някой пещера да ходим или тук може да намерим. Както и. Само момент да погледна. Така, аз ще го... това тук е за зомбитата, за всичко. Чудовища, аз ще го направя на... нормално ще го направим. Така, сега ще направим малко врати. Така, извините, нещо бъгна. Ето ги въглищата. Сега ето как се правят факли. Отдолу пръчка, отгоре въглищата. Ето, хоп. Получихме един торч. Сега да направим чест. Слагам по две, за да направя двоен, той е по-голям. Ето вижте как. Както казах, като пишете, само че без средата и ето. Тези ги оставяме тук, ако умеем да не ги изгубим. Тук ще имаме легло, но понеже на близо дома няма овце, трябва ми 3 купчета вълна за легло. Няма да убим 3 овце. И така. Това ще направя... Да, всъщност, ето вратите ще направим. Момент.
Пак поставям по две купчета, за да станат две врати. И ето. Вече няма чудовища да влезат. Зависи, ако са много, може да щупат. Сега ще направим. Така се прави меч. Ето. Така лопата. Айде още една лопатка ще направим, защото тези лопатките бързо такуват. Така. Само да разгледам околността, докато се тъмни, да видя дали някъде има овце, но и да няма, ще намерим от кокошката или яйце или първо нещо, да се нахраним. Преки че сега не съм гладен. Където има кокошка, да растете, трябва да има яйце в хранение. Така, с това яйце може да направите малко пиленце. Ето, като натиснете, се спава. Ето, вижте малко пиленце. Видяхте ли? Така, тази голямата кокошка ще убия. Ето, получава се перо и едно парсе ще убия. Извинете, нещо ми бъгна, но се оправи. Така. Дано да има наблизо овце, да намерим. За да се направим едно повече, стърнява. Ето го има там. Ето това. Да, овце са. О, супер. Долу да има повече от 3 овце, защото ако са по-малко от 3 няма да го било, но както гледам има 4 тук, но може да има повече. Вече имаме 2 долу. Къде е другото, бе? И още една овца ще убием. Пак ще е бяла, но няма значение от цвета. Така, готови сме сега. Ще се върна в пълнето ми. От тук трябва да се направя една лодка. Ще не се върви така пече. Ето сега. Трябва да вземете 3 дърво. Аз ще взема малко повече, защото ще направя една лодчица. Ето вижте сега как се прави лего. Така, поставяте 3 купчета вълна едно до друго, а отдолу дървото. И се получава лего. А по този начин се прави лодка. Тя ще избяга, но да се. Така. И това беше за този клип, впрочем. Да се надявам, че съм помогнал на тези, които не знаят какво трябва да направят с първата нощ. Очаквайте още епизоди от мен в профила ми в Roblox и YouTube, Viking. Ето така се пише, ако някой не знае. Моля, абонирайте се, харесвайте, коментирайте клиповете, разпространете на ваши приятели и те да гледат. И благодаря, че бяхте с мен.